Виждате, играем в Soplex и днес сега да ви цъкаме малко Build Battle. Вече спрям за ремонта. Добре, ще сме Skywars. Добре, това е извън плана, ще съм Build Battle, обаче сега ще сме Skywars. Добре, после... Добър ден, сега се тема пусти Build Battle хора. Добре, значи къде ще влезе парите на хора? 5 човека. Така че за тук, второ. Така, и сега чакаме да започне нашия Build Battle. Да започне след 40 секунди. През време искам да ви покажа един бък. Само да ви кажа, вижте, аз съм дип. Вече това е така. Ето виждате, дип, Heaven Maxi, който също пише да държа тап. Вече пише Heaven Maxi, вижте, новия дискрин, който си бях направил. Много е готин. Вече на мен ме кефи. Така. Да, цяло. Build Battle представлява вие да си, да строите нещо. Дали там ви казват, например, змия при болница или училище, или казвате нещо да строите и вие трябва да го построите и после всичките хора започват, после смисъл Build Battle започват да редува всичките постройки и като ги изредува и започват оценки, т.е. оценяването на билдерите. Така, лаптоп. Добре хора, темата е лаптоп, вижте тук в страни пише Build Battle, нали? Там лекто пише темата е лаптоп. Добре, ще нарисуваме лаптоп, като трябва. Лесно би трябвало да е лаптоп, мисля. Мисля, че ще е лесно, така че нека се пробваме. Така да трябва да правим така. Трябва да е голям според мен. Но трябва да е лесно. В принцип, знам как изглежда лаптоп. Защото аз самия в момента съм от лаптоп. Вижте колко точно сме направили. Без едно нищо. Така. Значи лаптопът би трябвало сега това да следва и такова и тъчпад. А сега не съм сигурен дали тук ще изискват тъчпад. Но всеки път си иска да в принцип трябва да се рисува. Така тъчпадаше това. Така. После ми се да покажа един бък. Също малко остане време. Знаете това, че ме дразни там. Вижте баците по това е. Дайте се да чанквате. То не се не чанка после. Вижте, че ме дразни. Така. Тук. Така и така. Добре. Сега трябва това следва спейсът. Спейсът, спейс. Така цяло това ще е спейсът. Добре хора, как се прави лаптоп? Ще трябва и така да ги добре, защото те цветовете като се смесят и ще стане една никаква. Така хора, много е странно да правя такива бутоните различни, обаче щом се налагам, така ще ги правим. Според мен не вие ще толкова зле, обаче имаме 5 минути хора, трябва да побързаме. Туп. Аре, пак. Туп. Нека си направим сега шорт, за да може да кажем бутоните на лицо по-добре така става. Зато и пак се вижда добре. Казвам, трябва ще се генерира. Така че е ред да направим тук ентера, който би трябвало да е черен. Трябвало да е черен ентера. Не знам сега. Не знам как стоеше ентера това.
Така, добре, тук това ще е за изтриване план. Всички такива бутончета като Alt и Shift на листата. Ще ги направя Escape. Така, вече другото са илюзии. Не го виждате. Аз виждам, че не го виждате. Така и така. И така. Ако не се получи пасината. Имаме 4 минути, което не е хубаво, защото трудно ще направим моят топ с толкова време. Тук. Пак. Хора, труден бил петъл. Все пак лаптоп. Но като цяло имам ясна представа за лаптоп, защото знам как изглежда лаптоп, защото тъй като казах. Преди малко в момента аз самия съм на лаптоп, съм дека моят лаптоп е черен. Този си. Но това не е отключение. Според мен. Добре, хора. Аз бахтях, пак бързо да се получи това и да го цяла райка. И тук така, бахтях тук. Така. Трябва да направим така двоен. Вики трябва да прави съвърността, дето е. Трябва да прави монитора, fuck off, shit, bitches! Ще карате монитора да правя, хора, това е един час да прави. Как да направя монитора? Касти. Къде стана точно с дължината на дъното, обаче надявам се да се получи добре. Вижте дълга част, това е вижте горе, това е. Добре, точно да получила, така виждам, защото все пак гледам, потърси, че много ако гледам и така да кажем, защото пак ако гледам, ще толкова малко. Така не съм сега сега, което не ти, ужас, просто чисто. Така. Трябва да сме бързи и този път. Няма да ги правим по зигзаг, този път ще стане път си светят. Хора ще се спавя просто и така по дължина. Пък стане вече. Защото има една минута, за една минута едва ще направим нещо яко. Така че хора като цяло не сме готови с монитора вече, обаче отзад след монитора не странно какво ще направим. Така и така. Вижте хора, готови сме с монитора, имаме 50 секунди, няма да се направим отзад, защото няма да се получи. Не, ще се получи, ако вярваме с себе си, може да се получи, не се знае. Не вярвам, така че. Сега ще направя сигурно от нове. Така хора, като цяло това е лаптопа, не сега ще покажа как притежа на нормално, да се държи само подравнение. Така, нормално, дон, така. Това подравнено ли според мен само клавиатурата може да покри. Дори клавиатурата няма да покри точно.
каквото такова се получава сега направо и така не най-удобно и ти няма кара да играе на приготвена класна игра. Чакай, имам време да пише една табелка. 10 секунди. Дон. Да види, че точно получи така да видим първия лаптоп. Гати лаптопа. То това направо от къщичка, бе. Гати лаптопа. Грозно е. Така ще кейфам всички са грозни. Грозно е. Грозно. Пак казвам грозно. Така. Това оно защо за лаптоп. Забравих, че я да го направя. Стрелките забравих. Лайно, пише лайно. Вижте, в чата пише лайно. Лайно. Грозно. Те си мъчи грозно, те си лайна са грозни. А това вече е прекалено грозно лайно. Така това кое? Това ако вече е хубав лаптоп, аз съм същия. Това не е лаптоп, съм ми харесал идеята за камера, аз не ще си те сложа такива за камера, но правите друга път. Това кой е? Бачак то е! Гасякото, що не се сложи, си те сложа такива. Бачак се получил. Грозно е. Въпреки, че пак пишете яко, пише яко е. Нега. Всъщност стана, че е грозно. Сега видим на което влизате. Бах якото. Някакъв тук само си е нарещал. Не знам, всички на баш ще служат, че е грозно. Каква погрузка на кой на джади. Бре хора, това ако е лаптоп. Аз съм също като него. Вижте, това дори лаптоп не прича. Добре, забравя да ви покажа букът, който е. Каква? Бах, цифрозитията ще трябва да е това. А кой е тая от вратя? Така да има. Така хора, всички виждате, че спамят, че е грозно, аз ще спамя, че е сини, обаче не мога, защото това съм сложил, аз съм го омера. Тоест аз съм го омет бай, гледите. Бати клавиатурата. Бати клавиатурата. Това пък на кой прилича? Не причина на лаптоп. Така че лаптопа ще трябва да е това. Такива точно ще не се сетих да сложа. Сега ме тъпо. Много ме тъпо. Драви не подобно. Много ми стана тъпо. Изабела спечели, хора. Изабела спечели. Така хора, това беше клипът, надявам се ви е харесал, ако е така, лайкайте, абонирайте се за канала ми и ще се видим в следващия ми клип. Чао!